Благодаря Ви, уважаема госпожо Председател. Изслушах с внимание това, което каза господин Тошев. Провокиран съм и от другото, което чухме за националната сигурност и популизма. И аз смятам, че там, където свършва популизма, започва лобизма. Ние точно това чухме сега. Ние не сме тук да слушаме достоинствата и недостатъците на определени типове самолети. Обсъждаме предложение на Министерския съвет за отклоняване, забележете, от задължителните условия. Добре? Предложете! Говорите, господин Тошев, за рамка. Ами кажете каква е рамката? Половин милиард, един милиард. От това, което казвате обаче, аз отново разбирам, че вие не сте чели доклада. И една голяма част от комисията по отбрана, вчера обърнах внимание на този въпрос, не се е запознала с доклада на политико-военната група, изводите и мненията в него. Вчера на мой въпрос, командира на авиобазата, във връзка с тайнствените пилоти, които са били питани от премиера, каза, ето генерал Симеонов е тук. Никой не ни е питал за нищо. И вие сега ми говорите за това, кой самолет бил добър, в кои страни воювал и така. Аз не искам да ви отговарям по подобен начин. Само ще ви кажа, че всичките страни, които сочите горещите точки, в нито една няма система за противовъздушна отбрана. Това все едно, да те нападнат с нож и ти да си с голи ръце и да не може да се биеш. Няма значение това. Между другото, да ви направя една лека закачка. Направете справка през декември месец на парада на румънската армия, колко самолета излетяха. Благодаря ви. Нула. Благодаря, уважаеми господин Велков.